Средновековието – епоха на рицари, замъци и катедрали. Време, когато величествени крепости се издигат над хоризонта, а готически катедрали се стремят към небесата. Но зад блясъка на кралските дворове и пищните банкети се крие един мрачен свят, изпълнен с тайни и страхове. Свят на болести и смърт, където животът на обикновения човек е изпълнен с несигурност и страдание. Болести, които помитат цели градове, оставяйки след себе си само празни улици и купища мъртъвци. Чумата, която безмилостно унищожава цели общности, е само една от многото заплахи. В това пътуване назад във времето ще ви разкажем за 10 от най-страшните болести, белязали този период. Ще разгледаме как тези епидемии са променили хода на историята и как хората са се опитвали да се справят с тях. Ще се потопим в свят на страдание, но и на борба за живот. Ще видим как въпреки всичко човешкият дух не се предава